Така, споделям екран. И така, вече би трябвало да виждате моя екран. Сега продължаваме нататък, като най-напред нещо, за което не ни стигна времето миналия път. Ние миналия път последно разглеждахме различни модели на извадки, реално проведени извадки. И ви показах чист модел на прост случайен подбор и след това ви показах няколко различни смесени модели, смесени между стратифициран подбор и различни варианти на гнездови подбор. Сега това, което искам сега да ви покажа, е един чист модел на стратифицирана извадка. Отново изследване реално проведено през 2017 година. Вие още не сте били студенти тогава, но тогава започнахме един двугодишен проект за изследване на отпадащите студенти в философски факултет и направихме две извадки. Едната от отпаднали студенти, другата от студенти, които продължават образованието си. И всъщност сега ще ви покажа как направихме извадката от студентите, продължаващи образованието си, защото тя е чист модел на стратифициран подбор. Т.е. тук нямаме вече комбинация от стратифициран и гнездови подбор, а е само чист стратифициран подбор. Ето това е първоначалната информация, извадена от СОСИ. Вие познавате СОСИ вече достатъчно добре, като е малко преработена, за да може да се работи с нея по-лесно. И на базата на тази информация, първоначално извадена от СОСИ, ето тук е направено разпределението на студентите по специалност и курс. 8-те специалности от 1 до 4 курс. Пак казвам, това са само тези, които продължават образованието си. Отпадналите тук ги няма. Сега защо в ляво има генерална съвкупност, а в дясно има истинската? Това е, защото открихме някакви проблеми в данните. Съответно, като ги отстранихме, се оказаха, че са с двама човека по-малко, отколкото първоначално изглеждаше. Просто имаше дублиране. Двама човека бяха вкарани два пъти в СОСИ. Така че това ни е структурата, ето тук, на генералната съвкупност по два стратифициращи признака. Единият стратифициращ признак е специалност, другият е курс. След което на базата на това как е планиран обема на извадката, пропорционално изчисляваме колко човека трябва да бъдат анкетирани във всеки курс. Може би виждате тук формулата, просто разделяме броя на студентите BIM първи курс на общия брой на оставащите студенти и умножаваме по 500. 500 това ни е първоначалният планиран обем на извадката. И виждате, че след като е направено това, се оказва, че реално извадката трябва да бъде от 497 човека, разпределени пропорционално по специалност и курс, като тук вече тези хора са избрани по напълно случайен начин. Само да видя къде е код листовете. Ето на този лист. Просто са генерирани нужния брой случайни числа в Excel. Значи, виждате, BIM първи курс свършва до тук. Знаем, че трябва да са 12 човека и са генерирани 12 случайни числа, така че да се формира тази извадка. По същия начин в BIM втори курс и така нататък и така нататък. Така че след като вече знаем колко хора трябва във всяка страта, те са избрани по случайен начин. Разбира се, това, че са избрани по случайен начин, породи и съответните проблеми, защото се оказа после, че част от хората са ненамираеми. Така че виждате тук реализираната извадка каква е. И съответно виждате и като проценти. Колко процента от това, което е планирано, е реализирано. Така че виждате, има страти, където сме много добре. 100% реализация, 90% реализация. Но има страти, където
имаме 0, т.е. нито един студент от извадката не е открит. Така че всъщност тази извадка, която беше планирана като представителна, когато се сблъска с терена заради тези проблеми на ниската възвръщаемост, всъщност реално се оказва непредставителна. И по-нататък данните от тази извадка са обработвани като данни от непредставителна извадка, а не като данни от представителна. Така че това беше довършване на това, което досега сме правили, т.е. последния модел през реален пример. И сега можем да започнем вече с следващата тема. А следващата тема е темата за оценяването. Както казах, сега ще ви пусна презентацията. И така, статистическо оценяване. Ние с вас говорихме още в първата тема, че всъщност, когато работим с извадки, получаваме оценки и съответно се опитваме с помощта на теория на вероятностите, на базата на тези оценки да направим някакви изводи за неизвестните параметри в генералната съвкупност. Сега, днес ще видим как точно става това, как се намесва тук вече теория на вероятностите, но преди това трябва да кажем, че когато говорим за оценки, оценките биват два вида. Единия вид се нарича точкови оценки. И всъщност това, което споменавахме досега с вас, винаги когато досега сме говорили за оценки, подразбираме именно точковите оценки. А тези оценки се наричат точкови оценки, защото ако се изобразят върху координатната система, те ще представляват една точка. Тъй като едно конкретно число, нанасяме го върху числовата ос, то е една точка и затова се нарича точкова оценка. И сега тук е важно как се изчисляват тези точкови оценки, като разбира се, говорихме, че имаме различни параметри и съответно за всеки параметър получаваме някаква оценка. Само ще припомня тук формулите, по които сме изчислявали стойността на параметрите миналия семестър, когато ставаше въпрос за изчерпателни изследвания. Както ви казах още в първата лекция, тъй като когато се работи с извадки, нещата са малко по-сложни, тук няма да се разпростираме до абсолютно всички възможни числови характеристики, които сме изучавали предния семестър, а ще разгледаме само 3. Относителен дял, средна аритметична и стандартно отклонение. Относителният дял като основна числова характеристика при качествените признаци и съответно средната аритметична и стандартното отклонение като основни числови характеристики при количествените признаци, средната аритметична като основна числова характеристика за център и стандартното отклонение като основна числова характеристика за разсейване. И така, започваме първо с това как се изчислява съотносителен дял. Помните, надявам се, честотата разделяме върху общия брой. И тъй като сме говорили, че като правило сумата от всички честоти съвпада с общия брой, то другата формула, по която може да изчисляваме относителен дял, е да разделим честотата на сумата от всички честоти. И това е по отношение на относителния дял. Сега по отношение на средната аритметична, най-простата формула, която всички знаят, сумираме и разделяме на общия брой, но това е формулата, която се използва при негрупирани данни. Ако данните са групирани, използваме формулата за средната аритметична претеглена, т.е. най-напред умножаваме стойността на признака по честотите, сумираме и разделяме на сумата на всички честоти. По същия начин и за стандартното отклонение имаме една формула, която е за негрупирани данни и това са отклоненията от средната повдигнати на втора степен разделение на общия брой коренувани и имаме аналогична формула при групирани данни, т.е. претеглена формула за стандартното отклонение. Така че това сме го правили предния семестър, как изчисляваме основните числови характеристики. Сега, как изчисляваме техните оценки от извадката? Ето сега тук срещу всяка формула на параметъра ще се появи съответната формула за
нейната оценка. Както сме си говорили с вас, параметрите ги отбелязваме с гръцките букви, а съответно оценките с латинските букви, така че оценката на относителния дял се получава като честотата се раздели на обема на извадката или респективно като честотата се раздели на сумата на всички честоти. Сега виждате, предполагам, че виждате тук мишката къде е, че когато става въпрос за първата формула, единствената разлика е, че сменяме N голямо с N малко, т.е. обема на генералната съвкупност се сменя с обема на извадката, а втората формула е абсолютно идентична. Няма никаква разлика, независимо от това дали се използват изчерпателни данни или извадкови данни. По отношение на средната стойност, абсолютно същата аналогия. В първия случай просто обема на генералната съвкупност се заменя с обема на извадката, а във втория случай формулата е абсолютно идентична, по която се изчислява оценката на средната. Единственото отклонение от това правило е по отношение на стандартното отклонение. Когато се изчислява оценка на стандартното отклонение, формулата леко се различава от формулата за изчерпателни изследвания. Ето сега формулата за негрупирани данни. Виждате разликата, че когато става въпрос за изчерпателно изследване в знамената в обема на генералната съвкупност, а когато става въпрос за оценка, в знаменателя обема на извадката, обаче минус единица. Тази минус единица е добавката, която се използва при оценки на стандартното отклонение. По същия начин и при формулата за групирани данни, отново тази минус единица се появява. Така че имаме аналогия по отношение на формулите за изчисляване на относителен дял и средна аритметична и малко разминаване по отношение на формулата за стандартното отклонение. Сега, това бяха основните параметри и съответно начина, по който се изчисляват техните точкови оценки. Сега, втория вид, както казах, има два вида оценки. Втория вид оценки се нарича интервални оценки и ние с вас така бегло ги споменахме още първата лекция, защото ние първата лекция казахме, че стигнахме до там, че параметъра е равен на оценката плюс минус грешката. Сега, ето го, само че тук вече добавяме, че това е точкова оценка. Както казах, до сега това, което сме наричали оценка, сме разбирали точкова оценка, но още не сме знаели, че се нарича точкова оценка. И допълнително това, което го коментирахме на първата лекция, че това, което прибавяме, респективно изваждаме, прибавяме към или изваждаме от оценката, това не е цялата грешка, а само стохастичният компонент на грешката. И също така коментирахме на първата лекция, че това всъщност са двете крайни точки на един интервал, за който интервал ние с определена вероятност твърдим, че неизвестният параметър се намира вътре. Сега, и да видим вече тук чисто технически как става това, как става изчисляването на този интервал. Преди да видим как става това, да си припомним още нещо от първата лекция, а то беше, че ние имаме възможност по математически път да опишем всички възможни извадки, които могат да се получат, всички възможни извадки с фиксиран обем, които могат да се получат от дадена генерална съвкупност, което означава, че имаме възможност по математически път да опишем и техните оценки, и което означава, че ние можем да направим разпределението на тези оценки. Както ви бях нарисувал на дъската тогава, има извадки, които са близко една до друга и стойностите на оценките при тях ще са близки, може да се случат и напълно еднакви, но има извадки, които ще са много отдалечени от останалите и при тях стойността на оценката ще е много различна от стойността на оценката при другите извадки. Но в крайна сметка, когато имаме описани математически всички възможни оценки, ние можем да видим тяхното разпределение. И разпределението на всички възможни оценки
получени от всички възможни извадки с фиксиран обем от една и съща генерална съвкупност, се нарича стохастично разпределение. Така че сега да видим какво е това стохастично разпределение и най-вече да видим какви са неговите свойства. Говорейки за стохастично разпределение, това е общ термин, който се отнася за абсолютно всякакви оценки. Независимо дали става въпрос за оценки на относителен дял, дали става въпрос за оценки на средна, на стандартно отклонение, но тук с вас ще започнем. В основата ще поставим стохастичното разпределение на оценките на средната аритметична, защото той има няколко важни свойства, които се оказват полезни и които всъщност ни помагат ние да изчислим тези интервални оценки на средната аритметична. Първото свойство на стохастичното разпределение е, че неговата средна аритметична е равна на средната аритметична в генералната съвкупност. Тоест, ако изчислим всички възможни оценки на средната аритметична и след това ги осредним, ще получим средната в генералната съвкупност. Виждате формулата, тук над х има две черти, защото това означава, че това е средна от средните. И тази средна от средните се явява равна на средната в генералната съвкупност. Така че това е първото свойство, което се отнася до средната на това стохастично разпределение. Второто свойство се отнася до стандартното отклонение на това стохастично разпределение, но в теорията това свойство се дефинира спрямо дисперсията. Тоест дисперсията на стохастичното разпределение е n пъти по-малка от дисперсията в генералната съвкупност, като това n е всъщност обема на извадката. Така че, ето е формулата, дисперсията в генералната съвкупност се разделя на обема на извадката и получаваме дисперсията на стохастичното разпределение. Тъй като нас не интересува стандартното отклонение, не дисперсията, това сме го говорили предния семестър, то съответно коренуваме и получаваме, че стандартното отклонение на стохастичното разпределение е равно на стандартното отклонение в генералната съвкупност върху корен втори от обема на извадката. И ние този корен втори от обема на извадката вече го коментирахме с вас, когато коментирахме грешката от какво зависи. Така че това е второто свойство, което се отнася пък до стандартното отклонение. Сега, третото свойство се отнася до формата на разпределението или до вида на разпределението. И вида на разпределението зависи от обема на извадката. Има една теоретична граница и тя е, че когато извадката е по-голяма от 30, стохастичното разпределение е така нареченото нормално или гаусово разпределение, а когато обема на извадката е по-малко от 30, тогава стохастичното разпределение е така нареченото Т-разпределение. И тъй като ние до сега това нормално разпределение само мимоходом сме го споменавали, най-вероятно миналия семестър сме го споменавали по отношение на коефициента на ексцес, но ние тогава не сме се занимавали много с тези коефициенти на асиметрия на ексцес, така че може и да не сме го споменавали. Затова сега няколко думи, малко повече за нормалното разпределение. Какво представлява това нормално разпределение, защо е нормално, какво му е нормалното и така нататък. Всъщност това, което е написано в скоби, гаусово, е защото Гаус първи е извел формулата, по която се изчислява. Иначе самото разпределение е открито приблизително 100 години преди Гаус, но никога не е било извеждано като формула в явен вид. Сега, като говорим за формули, и нормалното разпределение, и Т-разпределението са така наречени теоретични разпределения. Ние до сега с вас много сме говорили за разпределения. Първия семестър непрекъснато сме говорили за разпределения, но тези разпределения, за които сме говорили, се наричат емпирични разпределения. Те се наричат емпирични, защото са на базата на реални данни. Имаме данни и правим на базата на тях някакво разпределение.
А нормалното разпределение, Т-разпределението и други разпределения, с които ще се сблъскаме по-нататък в курса, не днес, но по-нататък, се наричат теоретични разпределения, защото те се изчисляват по някаква математическа формула. За тях не е нужно да има данни, нужно е да има някакви параметри, основни параметри. Когато ние ги знаем тези основни параметри, по формулата изчисляваме самото разпределение. И за това ви казвам, че Гаус е първият, който откри формулата за нормалното разпределение и за това то освен нормално се нарича Гаусово. Но нека най-после да го видим как изглежда това разпределение. Изглежда ето по този начин една симетрична камбановидна крива, която отразява няколко неща. Първо отразява това, значи тази вертикална линия тук, ни показва къде е средната аритметична на разпределението. И това, което показва първо нормалното разпределение, виждате, надявам се, мишката, че тези стойности, които са близко до средната, от ляво и от дясно, са много често срещани. Виждате, тук е върха на разпределението, тук е модата на разпределението. Тези стойности, които са в някакъв тесен интервал в ляво и в дясно на средната, се срещат много често. А съответно, второто нещо, което ни показва нормалното разпределение, е, че стойности, които са много далеч в дясно или много далеч в ляво, те пък се срещат много рядко. Те са изключения. И третото нещо, което ни показва нормалното разпределение, че в момента, в който излезем от тази зона, която е близко до средната, става много рязко намаляване на броя. Така че тези стойности, които са близки до средната, в ляво и в дясно, са много. Излезем ли извън тази зона, рязко пада броя, т.е. колкото повече надясно отиваме или повече наляво отиваме, толкова по-рядко се срещат тези стойности. И вече тези, които са много в ляво и много в дясно, те пък се срещат изключително рядко. Сега, защо това да е нормално? Нали? Защо разпределението носи името нормално разпределение? Тук, както сме си говорили много пъти с вас, термините, които са в статистиката, са исторически възникнали, т.е. възникнали са по някакъв повод, след което повода е забравен, термин е останал. Причината да се нарича нормално е същата, която коментирахме за това, защо в английски език генерална съвкупност population, а извадка е sample. Ако си спомняте, тогава коментирахме, че всъщност това е защото Фишер, който е основоположник на тази парадигма, е бил биолог. В биологията се изследват популации от растителни видове или от животински видове, а за да се изследват тия популации се взимат някакви проби или образци за изследване. Сега, отново причината да се нарича нормално разпределение в биологията, защото в биологията е нормално индивидите в една популация, които са близки до средната стойност, да са най-много. Ако има гиганти или ако има джуджета, те са изключения. Значи много рядко се срещат гиганти, много рядко се срещат джуджета. И по тази причина, тъй като това разпределение отразява нещо, което в биологията е нормално, оттам е останало и думата нормално, и до сега това разпределение се нарича нормално разпределение. И пак да повторя, когато извадката е над 30 единици, ние всъщност имаме нормално разпределение на оценките. Сега, но казахме, че когато извадката е под 30 единици, имаме Т-разпределение. И да видим сега пък какво представлява това Т-разпределение. Значи, на следващия слайд е показан еталона, нормалното разпределение. Ето тази по-светло-синя линия е нормалното разпределение. Т-разпределението зависи от обема на извадката. И всъщност, то също е една симетрична камбановидна крива, но неговият връх винаги е под върха на нормалното разпределение. Виждате тук нормалното разпределение отгоре, те разпределението отдолу, а двата му края са винаги пък над
нормалното разпределение. Това е така, защото, знаете, говорили сме с вас, че сумата от относителните дялове винаги е единица или 100%. Теоретичните разпределения, те пък са разпределения на вероятности, не на относителни дялове, но при тях сумата от вероятностите също е единица или 100%, така че ако едно разпределение някъде е по-ниско, то другата трябва да е по-високо, така че да се запази отново сумата да е 100%. Така че те разпределението винаги върха му е под нормалното, а полите в ляво или в дясно винаги пък са над нормалното. И колкото е по-малка извадката, толкова повече те разпределението се отдалечава от нормалното. Виждате жълтата линия, тя е при извадка 20 единици, а съответно синята линия е при извадка 10 единици, така че тя е по-далеч от еталона, от нормалното разпределение, защото и съответно обема на извадката е по-малък. Така. Сега, след като видяхме тези разпределения, нормалното разпределение и те разпределението, да погледнем и съответно как това ни помага, за да можем да изчисляваме интервалните оценки. Сега, ето ви едно нормално разпределение. Отново, нормално разпределение на някакъв хикс, някакъв признак или някаква променлива, обозначена с хикс. И виждате тук едни линии, които са симетрични спрямо средната аритметична. Сега, много важно свойство на нормалното разпределение, че ако ние тези линии ги сложим на разстояние, което е кратно на стандартното отклонение. Тоест в ляво това е средната минус z пъти стандартното отклонение, а в дясно това е средната плюс z пъти стандартното отклонение. То площа, която се заключава под кривата между тези линии, не зависи нито от това каква е стойността на μ, не зависи нито от това каква е стойността на сигма, т.е. не зависи нито от средната, нито от стандартното отклонение, зависи единствено от z. А това е важно, защото, както казахме, това е разпределение на вероятности, общата сума на всички вероятности е 100%, така че площа, която е под цялата крива, всъщност е 100%, а съответно тази част от площа, която се заключва между тези линии, също е вероятност. Това е вероятността, величината хикс, променливата хикс, да попадне между тези две граници. Средната минус z пъти стандартното отклонение и средната плюс z пъти стандартното отклонение. А това е важно, защото, както казахме, при големи извадки над 30, ние имаме нормално стохастично разпределение. Каква е разликата спрямо предходната картинка? Разликата е, че тук вече това не е разпределение на някаква променлива или някакъв признак, а тук това е разпределение на оценките. Връщам предходния слайд. Значи тук виждате, пише само хикс. Сега на новия слайд пише хикс черта. Тоест тук вече е разпределение на оценките. И тогава тези граници, едната е средната на оценките минус z пъти стандартното отклонение на оценките, а другата е средната на оценките плюс z пъти стандартното отклонение на оценките. Така че нашата оценка, една конкретна оценка, вероятността да попадне между тези две граници се дава с площа, която се заключва под кривата от тези две вертикални линии. И така, тъй като вероятността да попаднем в този интервал се получава от тази площ, това нещо може да се напише и като формула. Сега, виждате заглавието на сайта «Доверителен интервал». До сега говорихме за интервални оценки, но в литературата тези интервални оценки се наричат доверителни интервали. Така че, виждате това, което преди малко го казахме с думи, го показахме на графиката.
Сега как се изобразява като формула? Една конкретна оценка да принадлежи, да вероятността тази оценка да принадлежи на интервала от средната на всички оценки минус z пъти стандартно отклонение на всички оценки до средната на всички оценки плюс z пъти стандартно отклонение на всички оценки е някакво число, което тук условно го отбелязваме с p. И сега започваме да си спомняме свойствата на стохастичното разпределение. Първото свойство беше, че средната от всички средни всъщност е равна на средната в генералната съвкупност, а второто свойство беше, че че стандартното отклонение на всички средни е стандартно отклонение на генералната съвкупност, разделено на корен втори от обема на извадката. И това нещо го слагаме в следващата формула. Така че, по същество, тази формула е следствие на двете основни свойства на стохастичното разпределение, които вече коментирахме. И така, сега тук аз вече имам въпрос към вас и ще видим как ще стане отговарянето на този въпрос. Та въпросът е, виждате ли някакъв проблем в тая формула? Нещо да не е така, нещо да не ви харесва. За целта ще прескоча на виртуалната класна стая, за да видя какво ми пишете. Някой пише, че мишката не се вижда, което никак не е добре. Но на въпроса, някакъв проблем с формулата виждате ли вие или не виждате? Добре, да задам по друг начин въпроса. Някой вижда ли проблем? Мълчание. Добре. Тогава аз да взема да ви покажа къде е проблема. Проблема е следния. Оценката, хикс черта, оценката на средната аритметична е известна величина, защото ние сме изчислили от извадката. А мю, средната в генералната съвкупност, и сигма, стандартното отклонение в генералната съвкупност, са неизвестни величини, защото ние нямаме възможност да направим изчерпателно изследване. И всъщност какво ни казва тая формула? Че имаме едно известно число и вероятността то да попада в интервал с неизвестни граници е някаква. Кажем 95% или 99%. Което е абсолютно безсмислено. Абсолютно безсмислено е ние в средата да поставяме известна величина, а в двата края да поставяме неизвестни величини. Затова тази формула трябва да се пререши спрямо неизвестната величина, която в случая е мю, която е средната в генералната съвкупност. И това, което тук правим, тъй като става въпрос за двойно неравенство, може би си спомняте от средното училище, че двойно неравенство всъщност е система от две неравенства. Тая система от две неравенства може да се пререши и съответно да се получи вече спрямо неизвестната величина μ. Тоест вече в средата поставяме неизвестната средна в генералната съвкупност, а оценката от извадката, която е известна величина, отива в двата края на интервала, леви и десни край на интервала. И сега отново имам въпрос към вас, а тук някакъв проблем виждате ли в тази формула? И отново ще свичам на виртуалната класна стая. Някой да вижда проблем с новата формула? Добре. Поне чувате ли ме? Някой пише да. Добре. Няколко човека пишат. Добре. Значи чувате ме, но не виждате проблем с формулата. Добре. Сега да видим тогава какъв е проблема с формулата.
Проблема с формулата е, че в нея продължава да стои сигма, което е стандартното отклонение в генералната съвкупност, което също е неизвестна величина, защото, пак казвам, ние нямаме възможност да направим изчерпателно изследване. Но този проблем се решава лесно, като вместо стандартното отклонение в генералната съвкупност използваме неговата оценка. Така че, ето, в крайна сметка, така получаваме формулата за доверителния интервал на средната аритметична. Оценката на средната минус Z пъти оценката на стандартното отклонение върху корен 2 от обема на извадката. Това е лявата граница на интервала. Дясната граница на интервала е оценката на средната плюс Z пъти оценката на стандартното отклонение върху корен 2 от обема на извадката. И вероятността на известната средна в генералната съвкупност да се намира в този интервал е някакво число P, което ние предварително сме решили. Говорихме на първата лекция още, че всъщност стойността на P е наш субективен избор. Ние избираме някаква голяма вероятност, 95% обикновено, но може и друга, с която да твърдим, че неизвестният параметър е в тези граници. Сега, разбира се, всичко това, да си спомним третото свойство на стохастичното разпределение, за да използваме този множител Z, това забравих да ви кажа, че множителя Z е стандартно значение за нормално разпределение. За да използваме множителя Z, трябва извадката да е голяма, а голяма извадка се дефинира извадка, която е по-голяма от 30 единици. Абсолютно аналогично е при малки извадки. Единствената разлика е, че вместо Z имаме T. Както, да припомня третото свойство, казахме вече, че при извадки по-малки от 30, ето тук отдолу е написано, при извадки по-малки от 30 единици, вместо с нормално разпределение, използваме T разпределението, т.е. вместо множителя Z, използваме множителя T. Така, и това е начина, по който реално се изчисляват доверителните интервали. Както видях, Гетова ви е направила две класни стаи виртуални за упражненията на двете групи днеска. И съответно там ще имате възможност, ако сте стигнали до там, защото може да сте по-назад на упражнения, но когато стигнете до там на упражнение, вече ще имате възможност конкретно да изчислявате някакви стойности. Разбира се, това ще може да го правите и в другия курс по SPSS, който също изчислява доверителни интервали. Така, но преди всичко, преди да продължим нататък, малко терминология тук. Най-напред, оценката на стандартното отклонение, разделено на корен 2 от обема на извадката, се нарича стандартна грешка. Така че имаме стандартна грешка и това е стандартното отклонение, разделено на корен 2 на обема на извадката. Имаме и максимална грешка, а максималната грешка това е стандартната грешка умножена по Z или респективно умножена по T. В зависимост от това дали работим с големи извадки или с малки извадки. Сега, тъй като ние споменахме числото P, вероятността, тя се нарича гаранционна вероятност, а съответно този множител Z, респективно T, тук не съм го написал, но е сега веднага ще го напиша, Z или T се нарича гаранционен множител. Така. Сега. Връщаме се на презентацията. Сега, това Z или това T е в пряка връзка с тази гаранционна вероятност. Тоест, когато вие изберете желаната от вас вероятност, има начин да се изчисли колко да бъде гаранционния множител. Тъй като това изчисление е доста трудно, формулите, които са
които дават връзката между вероятност и гаранционни множества, включват в себе си интеграли, и е неудобно всеки път да се прави. Това, което е направено още в зората на статистиката, е, че тези стойности са изчислени еднократно, направени са в таблици и вече оттам нататък всеки учебник по статистика, обикновено отзад като приложение, са сложени таблици за нормално разпределение, таблици за Т-разпределение и за другите разпределения също, за които те първо ще говорим, казах не днес, по-нататък, но ще говорим и за други разпределения. Така че те са табулирани и там вече, като видите каква е вероятността, която ви трябва, веднага определяте каква е стойността на този гаранционен множител. Ние с вас днеска с таблици няма да се занимаваме, но следващия път ще се занимаваме с таблици и тогава ще ви покажа как изглежда една такава таблица и как на базата на тази таблица вие може да определите стойността на Z или респективно стойността на T, а по-нататък ще работим и с таблици за другите разпределения. Така че за сега просто казваме, че има връзка между двете и че изследователя субективно избира гаранционната вероятност, а от таблиците се получава стойността на гаранционния множител. А както виждате, другите неща пряко се изчисляват от извадката. Оценката на стандартното отклонение се изчислява от извадката, обема на извадката го имаме и респективно връщам на предния слайд. Много върнах. Ето тук на този слайд. И другото, което се изчислява от извадката, това разбира се оценката на средната аритметична. Така че с изключение на гаранционната вероятност, която е субективен избор, всичко друго се получава или от таблици, или се смята директно от извадката. Сега, до тук беше изчисляването на доверителен интервал на средната аритметична. Пак да кажа, това започнах днес в началото, средната аритметична е основна числова характеристика на количествените признаци. Но също така основна числова характеристика на качествените признаци, относителния дял. Така че да видим сега пък как да изчисляваме тези доверителни интервали за относителните дялове. Сега, започваме с това, че когато имаме някакъв качествен признак, независимо дали този качествен признак е с две разновидности или повече от две разновидности, ние най-напред го трансформираме в количествен признак чрез така наречените дъми променливи. Ето сега тук съм дал пример как изглежда една дъми променлива. Тези дъми променливи няма превод на български, само да кажа. На български също се наричат дъми. Тези дъми променливи са променливи в случая, които имат две стойности, 0 и 1. И когато качественият признак е само с две разновидности, едната разновидност получава стойност 1, другата получава стойност 0. А когато качественият признак е с повече разновидности, ние правим повече от една дъми променлива. Ако, примерно, вземем за пример образование, което е с 5 разновидности, ние ще направим в случая 5 различни дъми променливи. Първо, за тези, които са без образование, след което за тези, които са с начално, после за основно, после за средно, после за висше. И във всяка една от тези дъми променливи, това значение на признака, което ни интересува, получава стойност 1, а всички останали получават стойност 0. Съответно, ако вземем примера с образованието и първата дъми променлива е за без образование, всички, които са без образование, ще имат стойност 1, всички, които имат някакво образование, ще имат стойност 0. Втората дъми променлива ще е за начално образование и тогава всички хора, които имат начално образование, ще имат стойност 1, а съответно всички, които имат друго образование, различно от началното, ще имат стойност 0. И това се нарича пълен набор от дъми променливи. Нарича се пълен набор, защото
броя на дъми променливите е равен на броя на категориите на съответния качествен признак. Тези от вас, които до година по това време се запишат на SPSS втора част, ще видят, че има и непълен набор от дъми променливи, но за този непълен набор от дъми променливи ще говорим тогава, когато му дойде времето. За сега говорим за този пълен набор от дъми променливи. И както виждате, тук сме взели една дъми променлива. Една конкретна категория на признака, която е обозначена с I, получава стойност единица, всички останали категории на признака получават стойност 0 и съответно честотата на тази категория е ясна, а честотата на всички останали се получава като от обема на извадката извадим честотата на тази конкретна категория, защото знаем, че сумата от честотите е равна на общия брой. И от тук нататък, когато имаме тази дъми променлива, ние можем да изчислим нейната средна стойност и нейното стандартно отклонение. Тоест случая, тъй като говорим за извадки, оценката на средната стойност и оценката на стандартното отклонение. И така, как получаваме средната по формулата за средна аритметична претеглена? Умножаваме стойността на дъми променливата, която е единица, по честотата. Значи, като умножим честотата по единица, тя си остава каквато е. А съответно, другата честота, като я умножим по 0, защото това е втората разновидност на дъми променливата, получаваме 0. И като съберем честотата плюс 0, получаваме честотата. И така, ето я формулата за средна аритметична претеглена. Разделяме честотата върху общия брой, получаваме относителен дял. И всъщност това, което получихме, е изключително важно, защото то ни показва, че относителният дял е частен случай на средна аритметична. Частен случай, който се получава, когато работим с дъми променлива, именно такава променлива, която има стойности единица за това, за тази разновидност на признака, която интересува, и 0 за всички останали. Сега, понеже видях тук, че съм направил 2 в 1, една формула, която нито е това, нито е това, пак ще изляза за малко, за да я коригирам. Тук трябва да бъде сумата от всички честоти, която, разбира се, сумата от всички честоти, като правило, е равна на общия брой. Така че това вече е правилната формула. Връщаме се отново в презентацията. Ето така. Но пак да повторя, важният извод е, че относителният дял се явява частен случай на средна аритметична при променлива, която има две стойности 0 и 1. Сега продължаваме нататък с стандартното отклонение на тази дъми променлива. Така, и за да получим стандартното отклонение, най-напред изчисляваме отклоненията от средната, след това ги повдигаме на втора степен, след това ги умножаваме по честотите. Виждате тук, тъй като стойността на дъми променливата е единица, минус средната, която е равна на относителния дял, повдигаме на квадрат, умножаваме по честотите. На втория ред, 0 минус относителния дял, 0 минус нещо е самото нещо, като се повдигне на втора степен, минус изчезва, и умножаваме по честотата. И разбира се, за да получим стандартното отклонение, трябва да сумираме едното и другото. И всъщност сумата, като се раздели вече върху n-1, както споменахме в началото, тук точковата оценка за стандартното отклонение е с n-1. И като се извършат няколко преобразования, които тук съм ги спестил, затова има многоточие, се получава крайния вид на формулата, по която се изчислява оценката на стандартното отклонение. Но всъщност, важното нещо за нас, това е оценката на стандартната грешка, така че използваме формулата,
Разделяме оценката на стандартно отклонение върху корен втори на обема на извадката, тъй като корен втори от обема на извадката го има в числител и знаменател, той се съкращава и получаваме една упростена формула за стандартното, за стандартната грешка. И оттам нататък, като имаме формулата за стандартната грешка, продължаваме с доверителни интервал. Сега, за да продължим доверителни интервал, вече видяхме, че относителният дял е частен случай на средната аритметична. Тоест, за да стигнем до доверителен интервал на относителен дял, започваме с доверителен интервал на средната аритметична и видяхме, че средната на дъми променливата е равна на относителния дял и също така получихме директна формула, по която се изчислява стандартната грешка, така че като заместим получаваме ето този краен резултат. Това е формулата, по която се изчислява относителния дял, доверителен интервал на относителен дял. Сега, тъй като това е Z, значи голяма извадка и сега тук отново виждам, че съм пропуснал нещо в презентацията. Има една разлика между оценка на средна аритметична и оценка на относителен дял. Когато оценяваме средна аритметична, за голяма извадка се смята извадка, която е над 30 единици, а когато оценяваме относителен дял, за голяма извадка се смята извадка, която е над 50 единици. Така че в случая използваме нормалното разпределение, когато извадката ни е над 50 единици, а когато извадката е под 50 единици, формулата е абсолютно същата, само че вместо нормално разпределение използваме Т-разпределение. Сега, и тук приключихме темата, това, което ни е първата тема, но искам да ви върна на нещо, което говорихме още в началото на курса, и то е, че когато ние изчисляваме грешка, грешката е по една парабола, която парабола има най-високата си стойност при 50% и съответно най-низките си стойности при 0 и при 100%. Това идва директно от тук, от формулата за стандартната грешка. Това, което е P по единица минус P, това, което е в числителя на формулата, всъщност е формулата на параболата. Парабола, която ще има най-висока стойност при 0,5, което е 50%. Така че това, което ви показвах тогава, даже всъщност, тъй като презентацията свърши, мога сега отново да ви го покажа. Това, което ви показвах тогава, е на базата точно на тази формула. Относителния дял по единица минус относителния дял. Ето, говорим за ето тази парабола. Всъщност, тази парабола е изчислена именно защото това е формулата за стандартната грешка. Формулата за парабола. Така, с което приключихме първата от двете теми, които бях подготвил за за днес. Виждам някой тук пише, че има управление, екрана му е забил, но е офлайн, не знам. Всъщност от вашата програма това са тема номер 4 и 5. Тема номер 4 е за оценяването, видовете оценки, нормално разпределение, те разпределение,
А тема номер 5, това пък е темата за доверителните интервали на средната и на относителния дял. Сега предлагам, както е нормално, да направим едно 15-минутно междучасие, а след това да продължим с следващата тема от тези две теми, които съм предвидил за днес. Сега, по време на това междучасие, аз ще спра виртуалната класна стая, ще спра записа, а след това ще ги пусна наново, така че ще имате два отделни файла с запис. Единия за първата лекция днес, другия за втората лекция днес. Добре, първо спирам.